Така. Продължаваме с лекция 4 към курса по PHP. Така, значи миналия път учихте, тъй като мен нямаше тук, условни оператори и файл селсив. Знаете ги, нали? Тоест, да. Казвам. Това е целта на условните оператори. Ръце. Да. Така. Целта на условните оператори. Добре, вие не знаете каква е цикла? Значи целта на особените оператори накратко е да... Целта на особените оператори е да се проверява дали дадено условие е валидно и ако то е валидно да се изпълни някакво еднократно действие. И сега продължаваме нататък. А колко това си направиха домашното, като... Не, добре, окей. Значи от другата седмица понеделник имате срок. Сега, цикли. Ще говорим за циклите и преди да продължим, нека уточним кое е това цикъл. Да уточним... Да. Това е... Да кажем как се изпълнява цикъл. Не, какво е цикъл? В програмиране. Да уточним, нали? Знам какво е какво прави цикъл. Докато, в смисъл, той се изпълнява, като е определено, така. Това е фрагмент от кода, точно така, който се изпълнява многократно, поне веднъж, докато дадено условие е валидно. И така, първият най-известен цикъл. А разбрахте ли кой е цикъл? Дадем ли пример за цикъл? Програмиране. Да. Така, представете си, аз сега имам бюджет от, кажем, 200 лева. Казвам ти, 200 лева, тая вече трябва да ги похарча. Или в следващите някои дни трябва да ги похарча. И казвам, нали, докато ми свършат парите, ще обикалям заведенията и ще купувам нещо за пие, нещо за голям и така нататък, докато парите не ми свършат. И така, отивам в бар едно, правя там каквото правя, пия колкото пия, забавлявам се, давам пари, излизам. Това, че му стават още пари. И затова отивам следващия бар. Давам там някакви други пари. И пак стават по-малко парите и така, минавам баровете, докато ми свършат парите. И като ми слушат парите, не отивам в барове, защото нямам пари. Така. И тъй като нямам пари, не ходя в баровете, защото условието ми е да ходя в баровете, докато имам пари. Защото няма смисъл да ходя в бар, без да имам пари. И всъщност точно това е целта. Даден код се изпълнява, докато дадено условие валидно. В случая условието беше, докато имам пари. И фрагментът от кода може да бъде, ходи по баровете. Докато имаш пари, ходи по баровете. Първият така най-лесен цикъл е while. И целта му е, докато дадено условие е истина, да се изпълнява парче код. While I have money, go fun. Enjoy. Така, нека да дадем пример. Сега ще изведем числата от 0 до 10 включително, което е сравнително простичък пример. Вижте как създавам PHP файл, защото много хора имат проблеми с това. Десен бутон, new file. И тук пишете примерно example1.php. И задължително трябва да завършим на .php. Да. Така. Чакайте, че е бавно загряваш. Така. Секунда само да направя цветна схема. Ползвам Notepad, не ползвам Notepad++, ползвам Sublime Text, което пак е сравнително добро. Така. Главно ще трябва да увелича, за да виждате. Отзаде вижда ли се? Не се вижда, чакай, ще увелича още малко. А то пък блокира. Ем, то блокира. Чакайте, заби. Да. Работи, докато не забиеш. Така, вижда ли? Нека да подалим малко. Така, окей ли е? Така. Това какво правим? Какво прави това, което съм написал на линия първа? Други предложения? Казвам на компютър, че кода е написан на PHP. Така, точно така. Казва на интерпретатора, виж сега това е PHP, след това нещо ми изпълнява и PHP код. И така, първото нещо, което ще направим, значи първо, нека да уточним какво искаме.
искаме да обхождаме числата от 0 до 10 включително. Това какво означава? Ще трябва да покажем числата 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Колко има бройката? 11. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 има бройката. Така, ако примерно числата са от 2 до 10, тогава бройката им ще бъде 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще им бъде 9. Просто трябва броите точно колко са. Но това няма значение. Сега, започваме. Нека да мислим логически. Какво ни е условието? Докато текущото число е по-малко или равно на 10, нали така? Нека да зададем това на число в променливата num, например. Num от number, няма значение как ще кръстите. След това какво пишем? Оператора за присвояване. И примерно да кажем от колко започваме? От тук, тук какво пише в такъв случай? 0. Пиша 0, защото първото ми число е 0 всъщност. Така, следващото нещо, което правя, е нека да мислим. Докато, while в превод от английски означава докато. Докато, скобички, трябва задължително да има малки отварящи скоби и затварящи. И тук пишем, докато num е по-малко. Как ще напишем по-малко или равно? Е по-малко или равно после. Пишем по-малко или равно, точно така. По-малко или равно на 10. Точно така, равното винаги от ясната страна. Пишем къдрави скобички. На нов ред отиваме, всъщност няма значение дали е на нов ред. И пишем echo num. И слагаме един разделител за нова линия. Какво ще направи този код? Ще изкара всяко число в нова линия. Не, няма да изкара всяко число. Защото не му казваме да се увеличава num. Тоест при всяко едно обръщане на цикъла, num ще продължи да бъде 0, защото никъде не сме му казали да се увеличава с 1. И всъщност в момента, ако се опитаме да изведеме num, няма да стигне до линия 7, защото винаги num е 0, защото никъде не му променяме стойността. И тук отдолу трябва да напишем num плюс плюс. Какво означава num плюс плюс? Това е абсолютно същото, да. Точно така, това е също с едно напишете num равно на num плюс 1. Кое е по-кратко? Num плюс плюс. А num минус минус какво ще прави? А num това какво ще прави? Ами не знам, не съм го пробвал. Така, но би трябвало да умножава логично. Така, сега какво ще стане? Значи казахме num е равно на 0, казахме да се изпълнява до 10, точно така показваме всяко num на нова линия, добавяме едно към num и накрая просто свършва изпълнението на кода. И нека да видим какво става. Екзампъл 1 ли беше? Ето. Ето, от 0 до 10. Така. Я вижте тук правилно условието ли написахте. До 9 е равно. Значи трябва num да е по-малко или равно на 10. И кога, докато num е по-малко или равно на 10, ще се изпълнява това парче код. Тук това пишете ли го? Колко добавяте към това? А, чакайте, какво правите първо? Показвате num? След това аз си намерих грешката, след седмия ред съм написал още два шефа num. Трябва, да, значи, окей, оправи се. Първо трябва да е това и това, и след това добавяме единицата към num. Така, нека сега направим някаква друга програма. Нещо простичко, като например да сумираме числата до 10. Тоест, да направим програма, която изчислява едно. Значи, първо нека имаме примерно, искаме да изчислим числата примерно до 5. Това ще го сложим в променлива n, например. И ще кажем n е равно на 5. И след това трябва да обиколим всички числа до 5 и да ги сумираме. Тоест, ако n е равно на 5, да бъде, да сметим 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4, плюс 5. И трябва да сметнем колко. Така. Как ще стане това някакви предложения? Откъде почваме? Мислим логически. Откъде почваме? Да, проблемът да има 5.
Точно така. Създаваме, примерно, maxNum ще я кръстим. Примерно. Няма абсолютно никакво значение. Примерно, maxNum е равно на 5, примерно. И нека да зададем променлива за текущото число, примерно num. И тя нека да бъде в случая от колко почваме от 1, нали така? Така, започваме от 1. И сега какво пишем? Казвайте. Какво пишем сега? Така. След това? Какво искаме да направим? Значи, какво искаме да направим? Искаме в променливата n, в случая maxNum, вкарваме 5. Това означава, че искаме да сметнем сбора на числата до 5. Тоест да сметнем 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5. Ако n е равно на 10, ще искаме да сметнем... Ей, така ще направим да, нещо такова, но после ще видим Фибоначчи как става. И примерно n е 10, примерно n е 10, ще трябва n 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5 плюс 6 плюс 7 плюс 8 плюс 9 плюс 10 и трябва да сметнем колко. И въвеждаме n. И всъщност в случая какво трябва да направим чисто логически? Трябва да минем от всяко едно от тези числа и да имаме променлива sum или там някаква променлива, която се хранява текущият сбор. Нека да пробваме. Сега, казахме num е равно на 1. Разбрахте ли защо num е равно на 1? Защото започваме от 1. Максимум какво прави? Точно така. И декорираме още една променлива sum, която е равна на 1, защото почваме от 1 лист. Даже е по-добре да бъде равно на num, защото всъщност започваме от 1, което е num. Сега, казваме, докато num е по-малко или равно на maxNum, т.е. докато num е 1 или 2 или 3 или 4 или 5, трябва да ни се изпълнява даден код. Сега, дайте идеи какво да пише да бъде тук. Някакви идеи. Имаме променлива sum, в която съхраняваме сбора. Какво правим? Трябва към sum да добавим текущото число. Към променливата sum, ето тази sum, да добавим ето това число num. Как става? Какво пише? Правим втори вар. Няма смисъл да правим втори вар. Защо ние, ако ние нищо не искаме да изведем? Не, дай просто да го напишем директно, без никакъв. Как да го напишем директно? Е, директно си го сумираме. Ама няма как. Точно това е идеята, че... Примерно, ако тук е 10, т.е. идеята ти е просто да напишеш 1 плюс 2, това ли ти е идеята? Това ли ти е идеята? Ама добре, ако искаме до 100? Точно затова използваме цикъл. Защото като променим тук, и то автоматично да ни го сметне до 100 и да не си губим времето да го описваме. Значи в случая какво ще направим? While, какво пишем в while? Стана ли си? За какво ни е if? Ние тук сме му казали условието. В случая if ни не трябва. А, да. Това е същото като if, само че if ще се изпълнява веднъж, а при while ще се изпълнява докато нам е по-малко ли рав. Моля? Така. Ами нека да направим следното. Към променливата sum нека да добавим num. Плюс равно означава, това е все едно да напишете sum е равно на sum плюс num. Тоест все едно представете си имате математиката имате 5 и вместо да пишете a е равно на a плюс 5 директно казвате a плюс равно на 5. И в двата случая ще ви изведе 10. И в случая какво става? Казваме, докато числото, текущото число е по-малко или равно на максималното число, добави към текущата сума текущото число, точно каквото искаме. Трябва да мислите логично. Примерно текущото число ни е 1. И какво ще стане? Ми трябва просто да добавим 1 към текущия сбор. Ако текущото число е 2, трябва към текущият сбор да добавим 2. Ако текущото ни число е 5, трябва към текущия сбор, който е 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5, да добавим 5. И точно това прави. Това добавя към текущата сума, текущото число. Схванахте ли? Да, значи това има до 6 и добавя числото от 1 до 6.
Точно така. Но става последователно, да, с всяко обръщане на цикъл. В случая цикъл никога пъти се изпълни. Да броим веднъж за едно. Две, три, четири, пет. Пет пъти. Защото имаме от едно до пет включително. Едно, две, три, четири, пет. В случая ще се изпълни ли цикъла? Няма да се изпълни, защото не сме му казали да увеличава текущото число. И само трябва да напишем num. Какво прави тази линия? Увеличава num с едно. Точно така, увеличава num с едно. А тази линия, осма? Нищо. Разбира. Сочиш девета. Да, сочи девета. Нека да изтрием тази. Всъщност тези двете линии са еднакви. Да. Точно така, значи едно и също. А осма линия какво прави, казахме? Сумира. Точно така. Добавя към текущата сума текущото число. И в случая, ако се опитаме най-накрая след цикла да напишем echo sum, ще излезе 22, ако не се лъжа. 16. Нека сметнем дали е толкова, но мисля, че не е толкова. Значи 1 плюс 2, 3 плюс 3, 6, 10, 15. Обаче то покажа 16. Защото Значи, нека мислим как програмата е устроена. Значи, първо казваме, num е равно на 1. Num е равно на 1. Това сме им го казвам. Към това едно пак се добавя 1. Точно, към това едно се добавя 1. Нека да видим защо. Значи от линия 3 казваме, че num е равно на 1. Num е равно на 1. Това е 0. Какво се напише. След това отиваме в цикъл. И в цикъла казваме към текущата сума, която текущата сума сме я задали, че е 1. Добавяме 1, което няма никакъв смисъл. И затова просто в линия 5 сме объркали и текущата сума в началото сме казали да бъде 0, обаче след това, всъщност не, в момента сме задали да бъде num, като num в момента е 1. И просто като е 1, тук добавя още 1 и е взето заради това. Просто тук на 5-та линия трябва да бъде 0, защото началната ни сума всъщност е 0. И ето, стана 15. Нека да пробваме с до 6. Колко трябва да върне? 15 плюс 6, 21. И 21, нека пробваме с 10. 55. Няма смисъл да го смятаме толкова. И така, това е цикъл while. Циклите са малко по-сложни, докато се схванат. А след това стават супер полезни и те между другото изключително много се използват. За в бъдеще ще видите в бази данни, в файлове, изключително много се използват. Така, това горе-долу схванахте ли го? Да повторя ли общата, какво прави това нещо? Да? Ами в случая го промених на 10, за да пробваме дали работи. Ако бъде 2, трябва да... Ако е 2, колко ще излезе? 1 плюс 2 е 3. Не знам колко добре се вижда. Сега, продължаваме нататък с... Това го направихме. И продължаваме с цикъл break. Тоест това не е цикъл, това е оператор един вид. И break какво прави? Какво означава break от превод от английски? Чупя, да. Прекъсвам, чупя. Чупя, точно това е най-точният превод. Да. Е break между час и го считат като приключване на часа, тоест... Да. И сега нека да видим. Нека направим един безкрайен цикъл. Как стават безкрайните цикли? И казвам тия, които ходят на програмиране, безкрайните цикли не са вируси. Защото съм чул, че някои учители казват, че безкрайните цикли са вируси. Не, не са вируси. А в случая какво правим? Казваме while, докато true. Това какво означава ми? Докато true е true, всъщност това винаги ще се изпълнява, защото true винаги е true, нали така? Това разбрахте ли защо винаги ще се изпълнява? Защото true винаги е true. Значи тук трябва да напишем условие, което винаги да е true. И ако напишем true,
True винаги е true, затова това винаги ще се изпълнява. Дали ще напишем това или това, или просто едно, това винаги ще се изпълнява. Ако напишем 0, ще се изпълнява ли винаги? Не. Дали? Айде да пробваме. Да, прави си. Така, ако е примерно 2, ще се изпълнява. Няма да се изпълнява. Всъщност да, изпълнява се. Защото 2 всъщност е положително число. Да. Та, направихме си безкрайен цикъл. While true. Сега нека да направим тук, например, едно условие. И ето тук нека декорираме пак и 0. Пак искаме да изведем числата до 10. И нека само чето тук да напишем, ако и е по-голямо от 10, нали така, то тогава ми прекъсни цикъл. Break означава прекъсни цикъл. Прекъсни, ето това. Това работи при всеки цикъл, след малко ще видите. С while, с for, с foreach, при всички цикли работи break. И сега какво ще стане? Пак ще е безкрайен цикъл, защото трябва, нека да изведем текущото и на нов ред, ако може. И нека да увеличим и с едно. Така. Да видим какво изглежда. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тоест, вместо тук да пишем условието, използвахме условие вътре, което е изключително глупаво по принцип, но понякога се налага да се ползва. И целта ми беше да ви покажа, че break всъщност чупи текущия цикъл. А ако напиша тук break, какво ще покажа сега? Дайте някакви идеи. Какво ще покажа? Какво ще покажа? Мислете логично. Какво прави break? Break спира цикъла. Добре, казва ми изпълнява и цикъла безкрайно. Обаче на следващата линия се среща с оператор, който прекъсва цикъла. Какво става? Не, просто няма да се изпълни цикъла. Тъй като цикъл бива прекъснат още на следващата линия. Ето, абсолютно нищо не се показва. Поради простата причина, че веднага прекратяваме цикъл. А ако това го вземем и го сложим ето тук, какво ще покаже сега? Я мислете. Какво ще покаже? Ами значи, пак мислим логично. Докато е true, и тук казва, нали, ами покажи ми текущото и. На следващата линия добавяме към и едно. И следващата линия прекъсваме цикъл. И всъщност какво ще покаже? Едно. Ще покаже 0, защото и то ни е 0, а не 1. Защото първо показваме и чак тогава добавяме към и 1. И всъщност сега ще ни покаже 0. И всъщност идеята е точно това, че този break спира цикъла. Идеята е, че цикъла спира. А ако направим ето тук ехо и, какво ще ни покаже сега програмата? 0. Е, тук ще вече изкара 0 или 1. Я мислете. Мислете логично. Ще изкараме. Така, на пета линия отиваме. И казва, изпълняй този цикъл за постоянно. След това отиваме на седма линия, защото шеста е празна. И казва, покажи ми текущото и. Колко е текущото и? 0. Значи покажи 0. На следващата линия добавяме 1 към и, нали така? Защото и плюс плюс добавя 1. На десета линия обаче прекъсваме цикъла. Да. И в крайна сметка казваме и. Обаче тъй като добавяхме към и 1, ще ни покаже 0 и на следващата линия 1. Виждате ли? Логиката горе да схванахте ли? Да. Така. Ох, трябва пак да го обясня. Да или не? Имаме безкрайен цикъл. На линия 7, линия 6 бива пропускана, тъй като няма нищо на нея. И отива директно на линия 7. На която линия 7 показва и. А колко е и в момента? 0. Тъй като тук сме го декорирали, че е 0. След това към и какво правим? Какво правим с и? Добавяме 1. След това 9-та линия бива игнорирана, тъй като е празна. Отиваме на линия 10. Какво прави линия 10?
прекъсва цикъла. Така. И тук какво показва? Последното и. Но на Ками сме добавили едно, тъй като тук ще покаже едно. Линия 13 показва едно, а линия 7 показва 0. И ето става 0 и 1. Схванахте ли? Продължаваме нататък. Ето тук има абсолютно същия пример, който се съмнявам да го виждате. Дуал. Така, тук във втори курс, т.е. трети курс сте. Кой е в трети курс? Само вие двамата ли сте? Значи в трети курс и в края на втори и началото на трети се учат цикли по програмиране в Visual Basic. И в Visual Basic всъщност алтернативата за while е do while, а алтернативата в PHP do while, т.е. в PHP е do while, а пък Visual Basic е while do, ако не се лъжа беше така. Което е малко странно, но Visual Basic е скапан език. И да, много удачно. Да. Тъм, каква е целта на do while? Ми do while почти също като while, само че първо изпълнява кода и чак тогава проверява, след като изпълни кода, проверява дали условието е валидно. Тоест, нека пак да напишем програма, която извежда числата. Ето, тук напишем сега. Как се пише? Първо се пише do, фигурни скоби, тук пишем даден код. И след това чак тогава пишем while, примерно, и по-малко или равно на 10. Така, нека сега тук да кажем и равно на 5. Тоест и равно на 0. И сега, какво ще направим, за да изведем числата от 0 до 10? Тук нищо ново няма. Казвайте. Първо искаме да изведем първото число. Какво пишем? Как се извежда? Точно така с echo. Пишем echo. Добър, че и. Това какво прави? И колко ще изведе при първия случай? 0. Чакай. Сега, кое е следващото нещо, което трябва да направим? В случая трябва сега да увеличим и с 1, защото ако не го увеличим и винаги ще е 0, и това условие винаги ще бъде true, и това условие винаги ще е валидно. Затова трябва да добавим към 7 линия, в 7 линия трябва да добавим единица. Защото иначе нищо не става, самото и не се променя. Нали разбрахте, що пишем и? За да добавим едно просто към и. И сега, какво ще стане? Нека да пробваме. Ще би трябва да изведе числата от 0 до 10. Ето. Обаче, нека сега пробваме нещо друго. На кода, да. Ето. В do пишем do, фигурни скоби, вътре пишем това нещо, което искаме. И след това пишем while и по-малко или равно 10. Да продължавам ли? Продължавам. И извърши числата от 0 до 10. Обаче сега нека да си направим един експеримент. И да кажем, докато и е по-малко или равно на 1. Колко пъти би трябвало да се покаже? Какво трябва да се покаже в случая? 0,1. Правилно. А докато и е по-малко или равно на 0? 0. Я да видим. Точно така. А ако кажем, че и започваме примерно от 5 и искаме да ни показва докато и е по-малко или равно на 5, в случая колко ще покаже? Я да пробваме. Да, обаче нека сега кажем, ако и е по-малко или равно на 1, на 3. В случая? Ако 5 ще се покаже сам. Защото имаме спира. Сега, ако бяхме написали, както преди малко, с малко ще видим с това. Значи в случая какво прави? Изпълнява този код и чак тогава прави условието. Сега, какво става в случая? Нали, казваме и равно на 5. Супер. Имаме и което е равно на 5. След това отиваме на 5 линии, тук казваме, нали? Изпълнява и това в фигурните скоби. Фигурните скоби показваме текущото и. В случая колко ще покаже? 5. След това добавяме към 5, 1 и става 6. И тогава правим условието и е по-малко или равно 3. Да бе, ама пък. И не е нито по-малко, нито по-равно на 3. И
Да, не нито равно, нито по-малко, нито равно, да. И в крайна сметка ще стигна до линия 9 и ще покаже единствено 5. Да, и идеята в този цикъл е, че винаги това, което е в фигурните скоби, винаги, ама винаги ще се изпълни. Поне веднъж, минимум. Докато това нещо го напишем, примерно, нека да коментираме линиите. Нали знаете какво прави тези линии? Това не е. Да, тези двете наклонни линии, за които не знаят, след това, което е след двете наклонни черти, не се, още взето не се изпълнява. Изобщо интерпретатора на PHP не го изпълнява и ги игнорира тези линии, които започват с две наклонни черти. Да, изобщо не се гледа. Сега, ако направим while, абе, още взето копнем това и по-малко ли равно на 3. И тук напишем ето този код. Нека така. Напишем този код. Сега какво ще стане? Ще ни изведе ли нещо? Не, нещо. Значи нищо няма да изведе, защото в случая първо проверява условието и чак тогава изпълнява. Да, значи при цикъла while първо се проверява условието и чак тогава се стига до това, което е в фигурните скоби. Докато при цикъла do while, винаги, ама винаги това, което е в do, се изпълнява и чак тогава се проверява условието. Условието дори да е false, ето това ако е false, ако и не е, ако и е по-голямо от 3, това задължително пак ще се изпълни. Докато в случая нищо няма да се изпълни, защото първо проверяваме условието и чак тогава изпълняваме. Така. Знаете ли? Пак повтарям. Тук първо изпълняваме и чак като се изпълни, се стигне до линия 8, чак тогава проверява дали условието е вярно. И ако е вярно условието все още, цикла се обръща пак и започва от началото. И така. Но идеята е, че тук винаги поне веднъж се изпълнява. Винаги. Поне веднъж се изпълнява. Докато тук не е задължително. Тук се изпълнява само ако това условие е истина, ако е true. И в случая, тъй като това условие е false, защото и е по-голямо от 3, защото и е 5, затова нищо няма да ни се покаже. Окей. Така. Сега. Това бяха така сравнително. Това беше малко по-сложно. Продължаваме нататък. Цикъл for. Цикъл for е малко по-сложен, но като го схванете ще ви е по-лесен от while дори. Специално аз ползвам доста по-често for, колкото while. Защото доста често ми се налага да изпълнявам дадени операции с даден период от време. Цикъл for се изпълнява, когато искаме да направим определен брой действия. Тоест, да, примерно да покажем числата от 0 до 10. Това, че също време вместо да се добавя едно, ги умножаваме с 2 и ще се покаже 0. 0,0 всъщност ще застане безкрайен цикъл, тъй като в този случай е неудачен. Но цикъл for се използва за определен брой операции да се изпълня. Сега нека да дадем един пример. Пак ще използваме примера с числата от 0 до 10. Сега. Пишем for. И тук пишем и примерно равно на 0. Тук казваме, че, че в началото на цикъла и ще е равно на 0. И пишем точка и запетая задължително. Нещата преди първата точка и запетая се изпълняват преди цикъла да бъде инициализиран, преди цикъла да бъде изпълнен. Все едно пишете цикъл while, примерно while, и тук има нещо, примерно. И каквото напишете отпреде е същото, все едно да напишете for и примерно това, абсолютно също. Така, това се изпълнява преди цикъла да бъде изпълнен. Това се във второто, след точката и запетая, след първата точка и запетая, даденото условие, примерно, докато и е по-малко или равно на 10. Това да бъде и равно на 0. И тук пак имаме задължително втора точка и запетая. И тук казваме, след като се изпълни веднъж цикъла, какво да стане? В случая искаме просто към и да добавим единица. И затова пишем и плюс плюс. Можем да напишем и равно на и плюс 1. Няма никакъв проблем. Или и плюс 2. Няма никакъв проблем. Но в случая ние просто искаме и плюс плюс.
да направим. И тук не трябва да има точка и запитание. И сега просто пишем echo и br. Сега какво ще стане? Ми ще изведе числата от 0 до 10. Така. Нека да пробваме. Може какво? Да, секунда. Както виждате, се показва числата от 0 до 10. И всъщност, това е най-основното. Че преди първата точка и запетая, нещото се изпълнява преди цикъл. Да се изпълни. След това се изпълнява условието. Втората, след първата точка и запетая, между двете точки и запетая и условието. Тук можем да напишем, докато доматите са краставици. Ама просто няма да е валидно, няма да се изпълни. И тук пишем какво се изпълни след, преди да стигне до тази точка, преди да стигне до тази фигурна скоба на линия 5. Така, тук може да напишете, например, не знам дали работи, нека пробваме. Примерно и плюс плюс, примерно точка и запетая, примерно усмивчица BR. Не знам дали ще се изпълни, нека пробваме. Може би ще хвърли exception, т.е. Абе, тук може да изпълнявате само неща на една линия. Може примерно да напишете усмивчица и тук да добавите и плюс плюс. И да, няма неща. Еми, ако тук не може да използвате. Значи тук основно могат да се правят математически операции. Също може да си направите следното. Фор може да го направите, да сложите двете, ето тези две точки запитай са задължителни. Може да нямате нито инициализация, нито нещо да се изпълнява преди цикъла. Може да нямате нито условие, може да нямате и нещо след това. След, как се казва, след обръщане на цикъла веднъж. И сега, ако примерно тук напишем ми равно на 0, и тук напишем ми плюс плюс, и тук просто във второто направим, докато е по-малко или равно от 10, по абсолютно същия начин ще ни изведе числата от 0 до 10. Просто вместо да пишем на линия 3 и равно на 0, това можем да го вземем, да го сложим тук, преди първата точка и запитая. Вместо да пишем нещото на линия 6, можем да го вземем и да го сложим след втората точка и запитая. И по този начин спестяваме две линии. И по този начин имаме абсолютно същият резултат. За по-малко колп, да, и става доста по-прегледно. Сега на вас може да не ви изглежда прегледно, но ако станете програмисти и се занимавате с това, смятам, че този цикъл доста ще го обикнете. И той като цяло се използва, аз много го използвам. Доста често ми се налага да го използвам. Примерно, сега имаме един масив. Нека да дадем пример. Имаме масив. Как се декорираше масив? След това квадратни скоби, тук примерно пишем ясен 15, примерно стига толкова и сега искаме примерно да изведем всеки ключ, всяка стоеност и пишем myArray скобички и, т.е. това е все едно да напишем myArray 0 и след това myArray 1, обаче искам при текущата рекурсия да ви покажа. И сега какво ще стане? Идеята е тук, че и тук го слагаме в скобичка. И ще излезе ясен 15 на две линии. Всъщност ще хвърли exception, но не знам защо. Но нещо много се бави. Не би трябвало се бави. Нещо съм объркал. Моля? Не е по-малко за 30. А, става безкрайен цикъл. Всъщност не става безкрайен цикъл. Защото аз тук му добавям единица. Нали това се изпълнява, дали това ще е тук или тук, няма абсолютно никакво значение. И плюс плюс. Идеята всъщност е нека да направим и по-малко или равно всъщност, и по-малко от count myArray. MyArray е функция, която ни взима броя на елементите. В случай имаме два елемента, затова count ще ни върне едно. И искаме да вземем до последният елемент. Ай, сега ще върна кода. Ето. Какво прави count? Count. Какво? Да, отивайте заедно. И всъщност count, идеята на count е да ни вземе броя на ето тези елементи, който в случая е 2. Ако тук е още някакъв елемент, колко ще върне count от myArray? Нека да пробваме.
Нека това ще го коментирам, цикло ще го коментирам. Ще върне 3. Защото е толкова. Ако примерно ето така, какво ще върне? Ми да пробваме. Просто много. Разбрахте ли какво прави каунт? Ясно. Сега. И казваме, нали, започни от 0, докато и е по-малко от броя елементи. И накрая добави към и 1. И сега какво ще изведе? Ще изведе ясен 15, 123. И вместо да пишете echo myArray 0 br, след това echo, нека направо ще го копирам, echo myArray 1 и echo myArray 2, вие можете просто с тези три линии да го напишете, защото тук може да имате десетки, хиляди, стотици, милиони записи. И ако трябва да го пишеш отделно, както ти беше направил своето домашно, става кофти. И като направиш грешка, трябва да минаваш на всяка и си поправиш грешката. И в случая какво ще върне? И ще върне различните ни стойности. По този начин ни обходихме този масив с цикъла for. Така. Обаче има доста по-лег... Това схванахте ли? Имаме масив. Втарям. Имаме масив, в който имаме дадени елементи. И казваме. И е равно на 0. И след това казваме, изпълнявай, докато и е по-малко от броят елементи, каунт е за броят елементи, в MyArray. В случая, броят елементи, за да ги броим по-лесно, ще бъдат 2. И казваме, нали, изпълнявай, докато и е по-малко от 2. Ако тук добавим още нещо, ще бъде, примерно, 3. Разбрахте ли какво? Нали знаете какво прави каунт? Сега ще видим, да, чакай. Греш съм написал каунт. С double line съм написал. И всъщност, тук какво става? Имаме два ключа, изпълняваме докато и е по-малко от ключа. И в края на цикъла добавиме и едно, за да може да се увеличи с едно и да седнем при следващото обхождане на масива, да вземем следващият елемент. И просто извеждаме текущите елементи. MyArray, нали знаете какво правят с квадратните скобички? Квадратните скобички взимат даден елемент. Примерно, MyArray, array 0, ще ни върне ясен в случая. MyArray 1 ще ни върне 15. MyArray 5 колко ще ни върне? Ще хвърли нотис. Да, и нищо няма да върне. Сега, почна ли да става ясно? Горе-долу, не разбрахте. Пак да повторя. Ясно. Да повторя ли пак? Повтарям пак. Имаме масив. В случая, с два елемента. Ясно ли защо са два, нали? Да. Окей. И казваме, изпълнявай, нали? Но преди да изпълниш, нали, даденото нещо, кажи, че е равно на 0. Това се изпълнява при цикъла да бъде изпълнен. Цикъла. Моля? Така. Дали и е равно на 0 ще го напишем тук или отгоре, преди цикъла, няма абсолютно никакво значение. Ето, по този значи пак ще си ни върне също. След това проверяваме условието. Докато и е по-малко от броят елементи. В случая колко е броят елементи? 2. Така, и колко пъти ще се изпълни според това условие? Хайде да броим. И е 0. След това става 1. 3. Трети път ще се изпълни ли? Защото трябва да е само по-малко от 3. Но 3 вече е по-малко или равно, нали така? Равно е. Затова ще се изпълни 2 пъти. Защото при първия случай ще бъде 0, при втория случай ще бъде 1. И трети случай няма да има, да, просто защото следващия случай ще бъдат, ще станат 3. Така. И след като се изпълни кода в фигурните скоби, се изпълнява и++, което и++ какво правеше? Събира с 1. Точно така. И просто извеждаме текущите елементи. Ако тук бъдат 100 елемента, тук ще се покажат всичките елементи.
вместо да пишете на пета линия, примерно echo my array 0, след това пишете echo my array 1, после пишете echo my array 2 и така до echo my array 100, много по-лесно е с 3 линии да напишете това и 1000 записа да имате в масива, те ще ви се изпълнят, без вие да си мръдните пръста дори. Така, продължавам нататък. Като имате въпроси, ако все още имате въпроси, тъй като малко се забавяме, след лекцията ще ги уточним нещата. Така. Това беше за обхождане на цикъл. Обаче има и доста по-елегантен начин, който е доста по-лесен и който доста повече се използва. И това е цикълът for each. За всяко. За всеки елемент. For е за each всеки. Нали така? За всеки елемент изпълнява и даден цикъл. И още това обхожда елементите на всеки масив, т.е. на даденият масив. Така, и в случая, ако искаме да не пишем всичкото това, може да напишем просто for each, чакайте, че го забравих, myArray, като, и тук казваме да експортира стойността, като примерно вал, променливата вал. Това какво ще направи? Взима масива, взима ето този масив, който тук сме оказали. Ето този масив, myArray, взимам. И казва, експортирай ми всяка една стойност в променливата вал. И в случая колко ще бъде вал? В първия случай колко ще бъде вал? Точно така. Защото му казваме просто, всяка една стойност ми експортирай в вал. И нека сега да видим какво ще стане. Писахте ли го? Не. Добре, побързайте. Дали в момента си for each, my array, да си чете като val. Така не не. Стойността на всеки един елемент ще бъде извлечена в цикъл в променливата val. Тоест, for each, колко пъти се изпълнява? Два пъти, защото са два елемента. Значи това се изпълнява колкото е броят елементи. Тоест, цена напишете и по-малко така от my array. Това автоматично го прави. Фора в момента не го гледате. Даже може да го махнете за този момент. Така, казваме, взими ми my array. Взимаме този масив. И ми експортирай стойностите му, т.е. елементите му, като вал. Т.е. това вал при първото обхождане на цикъла ще ми върне 8, във второто ми обхождане ще ми върне 15. И ако имам други обхождания, ще ми върне тяхната им стойност на самите елементи. И в случая ще върне и 8.15, ако не се лъжа. No. Толкова ли връща? Толкова връща. Всъщност връща два пъти, защото имаме цикъл for, да. Така. Ако така имаме някакъв друг елемент, примерно 123, какво ще върне в този случай цикъл? И 8.15.123. Кой начин е по-лесен за обхождане на цикли? For each, точно така, съгласен съм. Така. Сванахте ли го? Чух да едно. Сванахте ли? Да. 50-50, като имате въпрос ще оставим след това. Ако трябва пак да повторя, да повтарям ли? Ми няма да повтарям. Така, сега. Има случаи обаче, в които трябва да вземем ключа. Примерно, представете си, че тук имам масив, в който пиша name, примерно Петко, айде да е Любчо. Случайно пак. Това е напълно случайно. Без никакви... Да. Така, и в случай искаме, освен да вземем Любчо и 16, искаме да вземем и name и age. В случай този цикъл какво ще ни върне? Мислете? Не, Любчо е 16. Така, на първият елемент, каква му е стойността? Любчо. Не, е ключ. Това му е стойността. На вторият елемент ще върне стойност 16 и това му е ключа. В момента ключовете не ги гледаме, защото нищо не се ме е оказали. И в случай този цикъл какво ще върне? Моля? Любчо и 16. Точно така. Ето,
Обаче сега искаме да кажем, нали, name тере Любчо, age тере 16. И как ще стане това? По-скоро... Как? Значи, пишем S, нали, имаме my array, S, и тук пишем... Key. Key. Да, key val. И в случай, какво ще стане, освен, че извлече стойността, което е Любчо и 16, ще им извлече следователно и ключовете name и age. В случай, какво ще ни изведе кода? Всъщност ще изведе само Любчо и 16, защото никъде не сме му казали да принтира key. Да, слагаме тире. Точка. А това е конкатенация, т.е. съединяваме стринг с... В случая променяме. А какво става точка с наведе? Ще върне фатална грешка. А наведе? Ами сега ще видите. Парсеро. И затова трябва да има точка. Т.е. значи съединяваме променливата с този низ, с този стринг. И ето, връща name тире Любчо, age тире 16. Ако тук имаме нещо друго, примерно... Примерно... Какво? Hello, примерно. Сега какво ще върне? Я мисля, ти логично, сега какво ще върне? Ще върне просто тире, т.е. 0 тире hello. Откъде идва нулата? Знаете ли откъде? Защото не сме му казали тук от ключ и автоматично гледа, като няма преди това цифри ключове, това ми добавя 0, това са такива специфични неща в пи. Така. Сега какво ще върне? Окей, схванахте го. Схванахте ли цикъла for each? Да. Цикъла for е най-сложен, нали? Добре, значи в домашното ще бъдат добавени допълнителни задачи с цикъла for, за да ви се изясни. Така. Нека направим сега една малко по-интересна задача. Нека видя дали останаха някакви други неща. Ще има време с домашното. Сега ще направим една интересна задачка, която не съм я предвидил, просто сега ми дойде на ума за нея. Представете си, че искаме да изведеме дадена таблица, примерно 1, на втората линия 1-2, след това 1-2-3, след това 1-2-3-4, след това 1-2-3-4-5, 1-2-3-4-5-6. И всъщност, в зависимост от текущото n, ако n ни е 6, ще изведе ето тази пирамида. Т.е. то не е пирамида, това е просто правоъгълен триъгълник. Ако n обаче ни е 5, ще искаме да ни изведе ето това. Можем ли да направим? Така. Кой цикъл ще използваме първо? Кой искате? Айде цикъл for, тъй като е по-сложен. Какво пишем тук? SN. Какво пишем? Пишем... Не, пишем примерно и равно на 1, защото почваме от 1. След това, докато и е по-малко или равно на n, и добавяме и с и плюс-плюс, нали, така. Сега, ако напиша echo и, какво ще ни върне? Мислете логично. Точно така. Нека това да ги коментирам тези линии, защото сега ще пречат. Ще ни върне от 1 до 5 на нова линия, което ни удовлетворява особено. И какво правим в такъв случай? Просто няма извеждаме и. Аз предлагам да ни извеждаме и. Вътре ще направим още един цикъл. Вложен цикъл. Който пак ще бъде for и ще кажем, примерно, q равно на 1, докато q е по-малко или равно на колко? N. Не. N. Така. Вижте сега.
при малко, като изпълнихме, не се показва ето от 1, 2, 3, 4, 5. Ако се замислите логически, всъщност това какво показва? Едното показва, че първият ред ще има един елемент. Вторият ред, че ще има два елемента. Третият елемент, че ще има три елемента. Четвъртият 4 елемента. Петият 5 елемента. И нека проверим. На първия ще имаме само едно. На второто ще имаме 1 и 2, което са още 2. След това ще имаме 1, 2 и 3, като общо са 3. 1, 2, 3, 4, като общо са 4. 1, 2, 3, 4, 5, като общо са 5. И в такъв случай трябва просто да направим следното. Трябва да минем през всеки един ред, да определим колко общо елементи ще има в него и в него да построим вътрешен цикъл, който показва всичките тези елементи. Което, между другото, сега ще видите. Това тук, където сме те извел, показва колко елементи ще има на всеки ред, а не си в самия ред. Точно така. Това показва на първият ред колко ще има, на вторият, на третият, на четвъртият и петият. И всъщност те отговарят на броя редовете в случая. Така. И сега в случая какво правим? Ами вътре правим вътрешен цикъл, който казваме всъщност вече, тук показваме ето тези неща. И казваме, примерно ще кръстим Q, променливата, която е равна на 1, докато Q е по-малко или равно на колко? Текущият ред? Кой е? Текущият ред. Текущият ред. Вижте, коя променлива е текущият ред? I3. Коя променливата? Кажете ми е име. И. Това е текущият ред. И пишем... Какво пишем тук? Искаме да добавим един елемент. Q++. И сега просто пишем ехо. Какво е ехо? Ехо Q. И с края на всяка една линия просто пишем BR. И казахме, първият цикъл ни извлича текущата линия, т.е. колко елементи ще има. Във вътрешния цикъл показваме самите елементи. И сега нека да пробваме. Magic. Ако го направим, примерно, кажете някаква стоеност. По-малко от 50. 20. Айде даже ще им сложим... едно празно място, за да бъде по-красиво и за да се вижда. И ето ги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, оп, ето до 20 се показват. Виждате ли? Ето решите една по-сложна задача. Като тук трябва да мислите чисто логически как се случват нещата. И по този начин, всъщност, домашното не е толкова сложно. Сега нека да го разгледаме него, само да ви дам някакви пътствия. Като може би ще има малки промени в самото. Така, loops. Хамо. Всъщност не, чакай. Не, това е... Ето това. Имаме ли запис от другата група? Да, имам. Окей, супер. Това път си е шляв места. Така. Я да видим първа задача. Да увелича ли? Напишете програма, която показва числата от 132.29, като всяко е на нов ред. Чрез цикъл, вау. Кой може да се справи с тази задача ръце? Първа задача. Напишете програма, която показва числата от 0 до 132.29. Ми ние направихме също. Да. Да. Проблема е, че ще има един друг проблем, в който просто програмата ви бавно ще се изпълнява, но това вече си е ваш проблем и мислите решение на проблема. Така, ако сега компютрите са по-мощни, нали? Няма да имате някакви видеокарта също трябва да може. Колко ще странно да звучи. Задача 2. Направете програма, която показва числата от 0 до 121.25, като всяко е на нов ред, чрез цикъл for. Кой може да го направи? Супер!
Следва задача 3. Числото А. Напишете програма, в която показвате числата от А, което число А е дефинирано в програмата. И трябва да се покажат числата от А плюс 20. Примерно, ако е равно на 5, трябва да се показват числата от 5 до 25. Обаче, но ако едно от числата е 23, прекратете цикъла незабавно. В случай, какво правим? Ползваме? Точно така, правим проверка, пишем if вътре и в текущото число е 23, пишем break. И още това е. И може да използвате който си цикъл искате. Така, задача четвърта с знаменитите улици на Рамбо Силек, Дон Кихот, Ханко Брат и Николай Коперник. Даните, това е от първото домашно, или второто домашно, от миналото домашно, последното домашно. Всъщност домашното с масиви, не помня кое беше. Напишете програма, в която създавате масив, който съдържа следните данни и може да се използва домашното предната лекция. Да, значи това сте вече би трябва да го правите, които са направили домашно. Създайте цикъл for each, който обхожда този масив. Виж, дори е написано, използвайте цикъл for each. Вижте колко ви е улеснено. Покажете всеки от четирите подмасива чрез функцията var dump. Какво означава това? Обхождате всеки един от редовете. Как става? For each array as as val. И просто пишете var dump val. И още това цялото решение на задачата. И последната задача. Задача 5. Напишете програма, в която показвате n от числата на Фибоначи, започвайки от... ще бъде коригирано от 0. Именувайте файл от 0.5 Fibonacci sequence. Така. Плавам никой от вас не знае какво е Fibonacci sequence. Аз се досещам. Така. Fibonacci sequence е редица, т.е. това е на английски Fibonacci sequence, на български поредицата на Fibonacci. Което, какво прави? Принципно, тук имахме спорове дали да бъде включен тази домашна, но тъй като съм гаден, ще бъде включен. Не го обвиняваме. Каква е целта? Каква е единица? Започваме от 0. От 0 и 1 се започва. Започва се от 0 и 1. И се събират последните две числа. Тоест текущото число, последното число, се събира с предишното. Това е 1. 1. След това кое ще следва? 2. 3. След това? 8. След това? 13. И така натам. Да. И се променяш, прецъкваме. Точно така. Логиката е след, ако правим цикъл, в който събираме предишното число с текущото число, тя взето това. Не е толкова сигурна задачата. И може би ще бъдат добавени още една-две задачи. Да. И тази задача може да направите с цикъл while, с цикъл for, с цикъл дула, макар че не е препоръчително. И така, ами, да, така. Не на сте. Защото стана, минали са само един час. Мина само един час. И 15 минути. Така. Домашно не мисля, че е сложно. Може да ви бъде още едно домашно, в което направите нещо подобно, само че да бъде в формата на пирамида или конус, брат или кайнда. И така. Да, някакво, той не знам. Не е толкова. Няма да се сложни задачи, просто трябва да мислите. Има много добри задачи в една книга, която в принцип не е за пич, но има страшно интересни задачи, които може да носи упражнявате чисто програмистко помислене. Мисля, че си казва C-Sharp Fundamental. Основи в C-Sharp, написана от Светлин Наков и колектив, един голям пич, който прави велики неща с образованието, то в IT сектора. Там има много добри задачи, които може да ги приложите в PHP и всъщност домашните, някои домашните са взети от там. Така.
Така, значи, който е предал първото домашно? Кой предаде първото домашно? Това още не съм предал, но първо. А, първото? Не, първото домашно. Да. Добре. Значи, който предава първото домашно, значи, очаквайте имейл, следете следващите дни имейлите. Ще ви изпратим съобщение относно важно съобщение, което е във ваш интерес. И да, дето, какво? Бисквит. Бисквит. Има въпрос. Защо не съм как качим на вашето с следващото домашно, защото не сайта го няма. А, не си влезнал в профила? Влез си в профила. Така, ако забравите какво представлява тезата на Фибоначи, просто напишете Фибоначи в Google Sequence. И ще излезе. Издавам проекция на Фибоначи, той ще излезе. И искам да видя оригинални решения, защото имам много готови, но голяма част от тях са подобни и искам нещо оригинално. Свободни сте. Ако някой има въпроси, нещо оригинално.